Знаете ли, че нашите клетки притежават памет? Те са способни да запомнят най-различни данни. Какви продукти консумирате най-често и колко редовно се занимавате с спорт? Имате ли вредни навици? Но това далеч не е всичко. Клетките могат да запомнят информация дори за нашите предци. Например, те знаят как са се хранили вашите майки и баби по време на бременността. Тази удивителна особеност на нашите клетки помага да се разбере епигенетиката. Но какво представлява тази наука? Мнозина вероятно са запознати с понятието генетика, която изследва процесите, водещи до изменения в нашите гени, ДНК. А епигенетиката е наука, изучаваща промяната на активността на гените под влияние на околната среда. При това структурата на ДНК не се променя. С прости думи, през живота на човека гените му могат да проявяват определена активност, т.е. да се включват, или да бъдат неактивни, т.е. да се изключват. Този процес учените наричат метилиране. Метилирането може да помогне за предотвратяване на развитието на опасни заболявания, както и мутации в организма, които водят до онкологични заболявания. Учените успяха да установят, че някои продукти могат положително да влияят на активността на гените. Благодарение на тези знания, компания ArtLife създаде уникален биотехнологичен комплекс с оптимално подбран състав – Epigenetic System. Той съдържа екстракт от гъба чага и 100% листа от праскова в висока дозировка, предоставя мощен онкопротекторен и имуномодулиращ ефект, а тези свойства се усилват от щамовете на редки лечебни видове гъби, включени в Червената книга. Те се култивират в биореактор при стерилни условия, изключващи поглъщането на тежки метали и радионуклиди. Съставът на комплекса е допълнен с мощни антиоксиданти, екстракт от зелен чай, ресвератрол, куркумин и други съставки, които притежават детоксикиращ ефект и формират защита от алергени. Epigenetic System нормализира работата на стомашно-чревния тракт, регулира нивото на холестерол, стимулира работата на черния дроб и бъбреците. Не съдържа оцветители, синтетични аромати, глутен, титанов диоксид и талк. Препоръчва се за ежедневна употреба. Epigenetic System е вашият персонален код за младост и здраве.